Възлюбени в Господа, братя и сестри, с Божието помощ от днешния ден ние ще общуваме с вас всяка неделя, за да бъде ясно на всеки един от нас в кого вярваме, за какво вярваме, за кой е основа на черквата и какво трябва да прави всеки православен християнин, за да получи Царството Божие. В първата нашата беседа искам да ви разкажа за вярата. Ние, православните християни, трябва да живеем по заповедите на Христа и да пазим нашата вяра, ако искаме да спасим душите си. Светия апостол Павел казва: без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Но какво е вярата? Същия апостол пак казва: вярата е жива представа за онова, за което се надяваме, и разкриване на онова, което се не вижда. Това значи, че той, който вярва, е уверен в невидимото, както в видимото, и в бъдещето, както в сегашното. Ясно доказателство това е и евангелското събитие за жената Хананейка и нейната бесновата дъщеря. Един ден Христос минавал по пътя и го срещнала една жена, която го видяла и начинала да вика: помилвай ме, Господи, сине Давидов, дъщеря ми зле се мъчи от бяс. Но той не обръщал никакво внимание. Тогава апостолите начинали да го молят, като му казали да го отпрати, който да не крещи. А тя, като се приближила, паднала на колене и молила Христа да й помогне в нейната скръб, който да изцели нейната дъщеря. А Христос й казал: жено, не е добро да се взима хляба от чедата и да се хвърли на псетата. А тя казала: да, Господи, но и псетата едат от рухите, що падат от трапезата на господарите им. Тогава Христос й казал: о, жено, голяма е твоята вяра. Нека ти бъде по желанието ти. И в ония час дъщеря я оздравява. Виждаме нейната силната вяра и за нейната вяра Христос го възнаграждава. Тук ние виждаме потвърждението на апостол Павловите слова, че вярата е увереност, че ще получи това, което с вяра очакваме. Но вярата, както казах, е още увереност в невидимото, както в видимото. Това особено се вижда в жизните на свети пророк и цар Давид. Той казва за себе си: всичкото време вижда Господа пред себе си. Но ние знаем, че Бога никой никога не е видял. Как тогава да разбираме словата на цар Давид? Ясно, че не е буквално, а в преносен смисъл. Той искал да каже: макар Бога и не съм видял, но за мене, който вярвам в Него, Той толкова и несъмнено съществуваш, колкото са несъмнено съществуващи видимите предмети. И както аз тях ги виждам, тъй мога да кажа за невидимия Бог, колкото силно чувствам, че го виждам всякога пред себе си. От тук става ясно, че вярата е несъмнена увереност в невидимото, както в видимото. Вярата е зрението на душата. Както с нашите очи виждаме светлината, тъй с вярата си представяме истинните събития от духовния свят. Например, че Бог е Творец на Вселената, че Христос възкръснал от мъртвите, всеобщо възкресение на телата преди страшния съд. Това, което разумът не може да разбере, го приема душата чрез вярата. Вярата не отхвърля знанието, а го допълва. Когато искаме да разберем нещо за вярата, ние трябва да показваме не само готовност за знание, за да научим какво е съдържанието на вяра, но и доверие към божествените истини, за да ги почувстваме. Защото съдия с разума няма да се разберат истините на вярата. Ние трябва да вярваме в Спасителя, светите апостоли, старозаветници праведни мъже, чрез когото приказал самия Господ. Вярата е необходима за човешката душа, за което на едните въпроси човека може да си ответи чрез науката, а на другите му отвечава вярата. Православната християнска вяра е изложена в молитвата символа на вярата. Тя е съставена от светите отци и учители на черквата на Първия и Втори Вселенски събори, които са били през IV век.
Вселенски събори се наричат събранията на църковните пастори и учители от целия свят. Православната черква е имала 7 Вселенски събора. Първият Вселенски събор бил свикан в град Никея, Мала Азия, 325 година, а втория в Цариград, 381 година. Словото символ е греческо слово и означава знак или кратко изложение на нашата вяра. На въпроса как вярваме, ние отвечаваме с символа на вярата, който е разделен на 12 члена. Сега ще ви разкажа молитвата на църковно-славянски език, за да го чуете и вие. Веруй во единого Бога Отца, Вседержителя Творца небо и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век. Света от света Бога истина, от Бога истина, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу им же ся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения шедшего с небес, и уплотившего се от Духа Святой Марии, Девы и во человечеце, распятого за на при Понтийском Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и пак и грядущего со славою, судить и живым, и мертвым, и гоже царство не будет конца. И в Духа Святаго Господа животворящего, и же от Отца исходящего, и со Отцем и Сыном споклоняемо и с вами глаголшего пророки. Во едино святую соборную апостольскую церковь исповедуй едино крещение во оставление грехов, чай воскресения мертвых и жизни будущего века. Амин. Първата част на символа на вярата, от 1 до 7 член, и била ставен на Първия Вселенски събор, а втората част от 8 до 12 на Втория Вселенски събор. Всеки от нас трябва да знае тази молитва, за да може да каже в какво вярва, и на кого, и на какво се надява. Не е достатъчно на човека да знае молитви и да вярва. Той трябва да вникне в истините на своята вяра. А как ще може да вникне? Той трябва да опознава източника на Божественото откровение. А тия са Свещеното Писание, Свещеното предание, човешката съвест и природата. От Свещеното Писание ние черпим знание за Бога и за Неговия промисъл за света. От Свещеното предание ние узнаваме за много други важни неща, които не са написани в Свещеното Писание, но дошли до нас, съхранени в църковната памет, в разни молитви, в творенията на светите отци и учители църковни. Съвестта в нас, това е Божия глас в човек, и ние трябва да се прислушваме до него. От изучаването на природата ние достигаме до познанието на Твореца е. Ние трябва да знаем истините на вярата, за да не попаднем в някакви религиозни заблуждения. Правилна вяра води към правилен живот. Като име правилна вяра, ние же знаем как да живеем на земята, за да угодим на Бога. Словото Божие казва, без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Нашата вяра трябва да бъде искрена, дълбока и твърда. Та трябва да бъде подкрепена с добри дела, защото вярата без дела е мъртва. Ясен пример ние виждаме в жизните на светите апостоли и на първите християни. Как те имали силна вяра и добри дела, за които са получили награда в Царството Божие. На това нашата първа беседа завършва. Днеска ние с вас приказахме за вярата. На другото предаване ние ще приказваме по-отделно за всяка една част от символа на вярата. Нека Божието благословение да бъде с нас. Бог да наблагослови и да напази.